Хакер на татко хакера. Цъпа, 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 цъпа. Хакер, хакер. Хакер, хакер на татко. Цъпа, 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 цъпа. Цъпа, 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 цъпа. Цъпа, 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 цъпа. Цъпа, цъпа, цъпа. Цъпа, цъпа, цъпа. Цъпа, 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 цъпа. Хакер на татко. Хакер, хакер. Кой хакерства, бе, тати? Кой хакерства, а? Хакер ли ще ставаш? Стига, че струшихме клавиатурата. Айде, стига толкова, стига, стига. Добре, айде, давам ти пак. Ужас. Хакер. На татко хакера. Хакер такъв. Хакер такъв. Хакер, хакер.